Под всекидневната реалност лежи удивителен свят, където повечето от разбиранията ни за Вселената са грешни. Физикът и писател Брайан Грин ни повежда на пътешествие, което променя законите на човешкия опит. Защо събитията не се случват в обратен ред? Според законите на физиката, това е възможно. Отвъд космоса. Паралелни вселени. Имало едно време, когато думата Вселена означавала всичко съществуващо. Което значи, че идеята за друга Вселена, т.е. за друго всичко, изглежда невъзможна. Но може би, ако отидем отвъд Слънчевата система, отвъд Млечния път и дори отвъд други далечни галактики и прекосим границата на наблюдаваната Вселена, ще открием, че има и още. И то много. И нашата Вселена не е единствена. Вероятно има други вселени. И всъщност, може би непрекъснато се раждат нови такива. А ние фактически живеем в един раздуващ се океан от размножаващи се вселени. Мултивселена. Ако посетим тези други вселени, може да открием, че някои характеристики на тяхната природа са толкова чужди, че познатата ни материя не може да съществува. В някои ще има галактики, звезди и дори планета, която изглежда позната, но с някои удивителни разлики. А ако в мултивселената има безброй вселени, все някоя от тях ще бъде почти еднаква с нашата. Освен в малките подробности. Например, някой друг Брайан Грин, който е избрал друга професия в живота си. Ако мултивселената е безкрайна, тогава човек се изправя пред много вероятности, които не може да си представи. Сигурно и на други места живее Алан Гуд, който се държи точно като мен. И сега го снимат, а той говори. Почти като мен, но с малки разлики. Това наука ли е? Или е метафизика? Или само философия? Може би религия? Физиците избягват да задават подобни въпроси, а просто казват, нека следваме логиката. А логиката ни води натам. Колкото и непозната и странна да изглежда мултивселената, нарастващ брой учени твърди, че това ще е последният етап от дългата поредица радикални промени във възгледите ни за космоса. Защото имало едно време, когато смятахме, че Земята е в центъра на космоса, а всичко друго се върти около нас. После дошли учени като Галилео и Коперник, които ни показали, че не Земята, а Слънцето е в центъра на Слънчевата система. А тази система е просто малък квартал в покрайнините на огромна галактика. А тази галактика е една от стотиците милиарди галактики, изграждащи Вселената. И всички тези идеи звучали скандално, когато били обявявани, но днес дори не ги поставяме под съмнение. Идеята за мултивселена може би е подобна, защото изисква драстична промяна в нашата перспектива. От друга страна, някои учени смятат, че мултивселената е глуха улица за физиката. Идеята за мултивселена ме тревожи и сериозно. За да се възприеме от науката, трябва да извърви дълъг път. Това е идея, която наподобява идеята за ангели и дяволи. Всеки прави залози. И мисля, че мултивселената е добър облог за сега. Според мен има голяма вероятност тя да съществува и след 100 години хората напълно да приемат идеята. Но откъде се е родила тази идея? И какви доказателства я подкрепят? Няколко удивителни открития намекват, че може би
сме част от мултивселена. Първото откритие е свързано с общоприетата теория за произхода на Вселената – големият взрив. Според тази теория, нашата Вселена се е родила преди 14 милиарда години, чрез една изключително мащабна експлозия. В продължение на милиарди години материята се охлаждала и съединявала и довела до образуването на звезди, планети и галактики. В резултат на първия взрив, Вселената продължава да се разширява и днес. Но ако наблюдаваме историята на Вселената наобратно, чак до самото й раждане, ще открием, че големият взрив не ни казва нищо относно причината, поради която се е случил. Наричат я теория на големия взрив, но всъщност това, за което тя не казва нищо, е въпросният взрив. Не знаем какво и защо е избухнало и какво е било преди взрива. И така, какво е задвижило тази невероятна експлозия? Що за сила е изтласкала всичко навън? В търсенето на отговор учените ще се изправят пред мултивселената. Един физик, чието разработки неочаквано създали основа на идеята за мултивселена, е Алан Гут. Той е професор в Масачузетския институт, но през 1979 година, заедно с колегата си Хенри Тай, разработвали нова идея относно образуването на частиците в ранната Вселена. Хенри ми предложи да разгледаме дали новия процес, който обмисляхме, влияе на скоростта, на разширение на Вселената. Гут и Тай не смятали да изследват скоростта на разширение на Вселената в първите мигове след големия взрив. Но предложението на Тай накарало Гут да преразгледа още веднъж техните изчисления. И в уравненията Гут открил доказателства, че в екстремалните условия на ранната Вселена гравитацията може да е с обратен знак. И вместо да привлича нещата, тази отблъскваща гравитация ще избутва всичко наоколо и ще причини разширение. Веднага се развълнувах и нахвърлях изчисленията в бележника, а накрая добавих израза «зрелищно осъзнаване в двойно квадратче». Защото знаех, че ако съм прав, това е важно. С откритието за отблъскващата гравитация, Алан Гут без да иска хвърлил светлина върху самото начало на големия взрив. В математически вид, тази сила е толкова могъща, че може да вземе пространство колкото молекула и да го раздуе до размер на галактика за по-малко от милиардна част от примигване. След този невероятно кратък взрив навън, пространството ще продължи да се разширява, но по-бавно, като се охлажда, докато се създават звезди и галактики, което напълно отговаря на теорията за големия взрив. Гут нарекал това кратко разширение инфлация и смятал, че тя обяснява причината за разширението на Вселената. Могъщата, изтласкваща космическа инфлация е взрива в понятието големия взрив. Учените осъзнали, че ако тази теория е вярна, в нощното небе следва да бъдат открити доказателства. Да си представим, че за момент изгасим Слънцето, а също и всички звезди. И ако очите ни доловят енергията, която все още е там, ще видим едно топлинно излъчване навсякъде в космоса. Този радиационен океан се нарича космически микровълнов фон и е последния остатък от топлината на големия взрив. Инфлационната теория предсказва, че взривното разширение ще остави отпечатък върху този фон. Тези разкриващи отпечатъци ще образуват прецизен модел на температурни разлики с малко по-горещи и малко по-студени места, което ще изглежда така. Но едва след 10 години технологията станала достатъчно чувствителна, за да докаже предвиждането.
И през 1989 година НАСА изстреляла спътника Cosmic Background Explorer, последван от втори WMAP през 2001, които проверили инфлационната теория. Мисиите измерили радиацията с огромна точност, а резултатите били потресаващи. Температурните вариации в космоса съвпадали почти напълно с предсказаните от инфлационния модел. Всяка теория е математика на хартия, докато предвижданията й не се докажат на практика. Мисиите потвърдили предсказаното от тази теория, което е изключително убедително. Инфлационният модел беше заплашен от провал, но след постъпване на данните, теорията се наложи триумфално. Инфлационните трудове на Гуд, заедно с тези на други физици, се приемат за жалон в разбирането ни на Вселената. И от това следва разширение. Но скоро двама руски учени открили, че уравненията на инфлацията крият шокираща тайна. Нашата Вселена може би не е единствена. Един от тези физици бил Андре Линде, който вече дал важен принос за инфлационния модел. Другият бил Алекс Виленкин, който случайно присъствал на една лекция на Алан Гуд. Лекцията беше прекрасна. Не бях го срещал до тогава, но това, което чух, беше неочаквано. С един удар инфлационният модел обясняваше много добре, много характеристики на големия взрив, което беше удивително. Алекс бил толкова впечатлен, че в продължение на месеци не спирал да мисли за инфлацията. Обикновено прозренията ми идват под душа, а обичам да стоя дълго в банята. Колкото повече Виленкин мислял за инфлацията, толкова повече се питал какво би я спряло. Как едно пространство престава да се разширява? И какво точно става в мига, когато разширението спре? И докато го обмислях, осъзнах, че разширението не спира едновременно навсякъде. Виленкин изведнъж осъзнал, че ако инфлацията не спира навсякъде едновременно, то винаги ще остане пространство, където тя продължава. И при това положение, големият взрив не е уникално и единствено събитие. А има много взривове, които са се случили преди нашия и ще има безброй други, които предстоят в бъдещето. Това била поразителна и неочаквана картина, при която разширението спира някъде, но винаги продължава другаде. И винаги се случват големи взривове и вечно се раждат нови вселени, част от вечно разширяващата се мултивселена. Линде и Виленкин всъщност предложили идеята, че разширението няма край. И този процес на раздуване се случва отново и отново и непрестанно ражда нови и нови вселени. Но това научна революция ли е? Или е теория с много слаби места? Тя била кръстена хаотична инфлационна теория. И можем да я илюстрираме така. Представете си, че тази пита сирене е цялото пространство преди образуването на звезди и галактики. Според инфлационния модел, пространството е равномерно изпълнено с огромно количество енергия. И тази енергия го кара да се разширява с огромна скорост. Докато го прави, енергията тук-там се разрежда, подобно на искри статично електричество. Но това електричество е с космически мащаби. И когато то се разреди, цялата му енергия бързо се превръща в материя, под формата на елементарни частици. Този процес води до раждането на нова Вселена, или както го наричаме, голям взрив. Вътре в новите вселени, които са като дупки в сиренето,
Пространството продължава да се разширява, но по-бавно. А понякога се образуват галактики, звезди и планети, каквито наблюдаваме в нашата Вселена. Междувременно, пространството извън тези вселени е пълно с неразредена енергия и все още се разширява с огромна скорост. А това значи, че създава още пространство, където енергията да се разреди в нови взривове, които създават нови вселени. От което следва, че процесът е вечен. С други думи, при това вечно разширение, нашето сирене ще наподобява швейцарско сирене, в което непрестанно се образуват нови вселени и създават мултивселена. Мултивселената е неизбежно следствие от вечната инфлация. Но скоро Виленкин ще научи, че тази теория няма да се възприеме лесно. Мислех, че съм открил нещо важно за Вселената. И исках да го споделя с моите колеги. Като един от първите трябваше да е Алан Гуд. И така, знаем, че квантовите флуктуации в скаларното поле са различни в различните региони на пространството. Очаквах той да се развълнува. И вследствие в някои региони Но се оказа, че срещата не мина според очакванията. инфлацията ще трае по-дълго, отколкото в други. Докато описвах моя нов възглед за Вселената, разширяващи се райони и така нататък, Разширение. забелязах, че Алън сякаш изпада в дрямка. И естествено бях много разочарован от това. Затова реших, че е по-добре да си тръгна. Един от проблемите на тази теория е, че изглежда няма начин как да се потвърди. Мнозина смята, че ако говориш за ненаблюдаеми неща, това не е наука. Затова теорията беше забравена за около 10 години. Междувременно, руският колега на Виленкин Андре Линде поддържал пламъка. Той сам предложил своя версия за вечната инфлация. Но за разлика от Виленкин, не искал да се отказва. Може би защото съм по-дързък. Когато достигнах до идеята за мултивселената, осъзнах, че това може да е най-важното дело в живота ми. Така че, ако някой не иска да ме изслуша, това си е негов проблем. Линде публикувал десетки статии, които били посрещнати със същото хладно безразличие. Изглежда, никой не искал да чува за идеята за мултивселената. Ако уравненията за хаотичната инфлация са единствената следа, водеща до мултивселената, историята щеше да свърши до тук. Но идеята получава неочаквана подкрепа от две научни идеи, които нямали връзка помежду си. Едната била така наречената струнна теория, която обяснявала как работи Вселената в микромащаб. Другата била откритие на астрономи, които изучавали Вселената в макромащаб. Това откритие било необяснимо, ако Вселената е единствена. Но ако е част от мултивселена, нещата стават съвсем различни. Това е свързано с разширението на Вселената и най-лесно ще го обясня с бейсболна топка. Ако хвърля топката във въздуха, всички знаем какво ще стане. Докато се издига, тя ще се забави поради гравитацията. Но астрономите знаели, че Вселената се разширява и предполагали, че разширението ще се забави поради гравитационното привличане на звезди и галактики, както и топката се забавя поради привличането на Земята. Но когато направили измерване, те открили нещо поразително, което разтърсило основите на физиката. А именно, че разширението не се забавя,
а се ускорява. Все едно да хвана тази топка и да я хвърля. Но вместо да се забави, докато се отдалечава, тя ще се ускорява. Ако видите подобна топка, ще решите, че някоя невидима сила противодейства на гравитацията и тласка топката, като я ускорява все по-бързо. Астрономите стигнали до подобно заключение. А именно, че някаква енергия във Вселената раздалечава всички галактики и води до ускоряване на разширяването. Но тъй като не наблюдаваме тази енергия, учените я кръстили тъмна енергия. Това е едно от най-важните експериментални открития изобщо в научната сфера. Всички бяхме абсолютно изненадани. И все още се опитваме да осъзнаем това. Откритието, че тъмната енергия раздалечава всяка галактика от всяка друга, с ускоряваща се скорост, било силен шок. Но още по-странна била силата на тази тъмна енергия. Над десетилетие учените не можели да обяснят как толкова малко количество от тази сила съществува в празното пространство. Но тази загадка може да се реши лесно, ако сме част от една по-голяма мултивселена. Идеята, че пространството съдържа енергия, звучи странно. Но теориите за малките неща, като молекули и атоми, или квантовата механика, твърдят, че в микросвета кипи оживена дейност, която може да допринесе за енергията на пространството. А според уравненията, количеството на създадената от тази дейност енергия е огромно. Проблемът е, че когато астрономите измерили наблюдаемото количество енергия, необходимо за ускоряващото се раздалечаване на галактиките според наблюденията, полученото число било десетична точка, последвана от 122 нули и накрая единица. Изключително малко, близко до нула и нямащо нищо общо с предвиждането на теорията. Всъщност, това е трилион, трилион, трилион и трилион пъти по-малко. Колосално противоречие. Опитахме всичко възможно, за да обясним защо тъмната енергия е толкова слаба. Опитахме всичко и нищо не помогна. Беше безнадежно и дори го нарекох най-големият провал от всички възможни в историята на науката. Дали ни смущава? Разбира се. Откритието, че енергията на пространството е толкова по-малка от теоретичното предвиждане, не е просто академичен проблем. Точната сила на отблъскващата гравитация ще има фундаментални последствия за всички ни. Например, ако увелича силата на тъмната енергия съвсем малко, като изтрия 4-5 нули, числото ще остане малко, но Вселената ще е съвсем различна. Това е защото малко по-силната тъмна енергия би раздалечила всичко толкова бързо, че никога нямаше да се образуват звезди, планети и галактики. Или, накратко, ние нямаше да съществуваме. Но все пак, ние сме тук. Но защо тъмната енергия е толкова по-малко от теоретичното предвиждане и същевременно е подходящо количество за съществуване на галактики, звезди, планети и живот? За сега не знаем. Противоречието между теоретичните предвиждания и наблюдаваната тъмна енергия е една от великите загадки пред днешната наука. Но ако приемем, че живеем в мултивселена, загадката на тъмната енергия престава да е така необяснима. Всъщност, ако сме част от мултивселена, количеството на измерената тъмна енергия може би е съвсем точно. Добър вечер, резервация за Грин. За да разберем как мултивселената разрешава загадката на тъмната енергия, си представете, че отсядате в хотел и получавате стая със следния номер. 10 милиона и едно. Благодаря. Приятен престой.
10 милиона и едно е доста странен номер за стая. Ако получите подобен номер, ще се изненадате, точно както учените се изненадали, когато установили количеството на тъмната енергия във Вселената. Но да предположим, че този хотел има огромно количество стаи. Да речем милиарди. Тогава номер 10 милиона и едно няма да е изненада. В толкова огромен хотел подобен номер на стая е нещо нормално. По същия начин, ако сме част от мултивселена с огромен брой вселени, всяка с различно количество тъмна енергия, е възможно някоя от тях да съдържа толкова малко, колкото сме измерили. Ако приличим всяка една стая на Вселена и всяка от тях има различна стойност на тъмната енергия, то повечето от тези вселени няма да са гостоприемни за нашия живот. Защото количеството тъмна енергия няма да допусне образуване на галактики, звезди и планети. Вселените с по-малко тъмна енергия от нашата ще колапсират под гравитацията си. А онези с много повече тъмна енергия от нашата ще се разширят толкова бързо, че материята няма да може да се натрупа в дадена точка, за да образува звезди и планети. И така, ние попадаме във Вселена, чиято стойност на тъмната енергия е гостоприемна за живот. Иначе нямаше да гледате този епизод. Следователно, ако сме част от мултивселена, загадъчната стойност на тъмната енергия се изяснява. Но остават някои въпроси. Как да разберем дали има такова разнообразие в мултивселената, че все някъде да може да се открие всяка стойност на тъмната енергия, включително тази в нашата Вселена? Отговорът ще дойде от една съвсем друга област на физиката. Имам предвид една революционна теория, която се ражда от изследването на Вселената на микронива. Знаем, че в атомите има по-малки частички материя – протони и неутрони, които са съставени от още по-малките кварки. Но физиците предполагат, че това може би не е края. Субатомните частици може би са съставени от нещо още по-малко. Малки вибриращи нишки или енергийни примки, наречени струни. Тези идеи, наричани струнна теория, твърдят, че всичко съществуващо е изградено от тази съставка. И както само една струна от виолончелото произвежда различни тонове в зависимост от вибрацията й, струните придобиват различни свойства според тяхната вибрация и създават различни частици. Тази теория обещавала елегантна простота, като само с едно уравнение би обяснила всичко, което наблюдаваме. Струнната теория е красива и може да е елегантна, а уравненията на тази теория биха създали познатия ни свят. Но имало едно условие, за да може тази теория да е валидна. Уравненията на струнната теория изисквали нещо противно на разума. Фактор, който отново ни насочва към мултивселената. Допълнителни измерения на пространството. Всички познаваме трите измерения на пространството – височина, ширина и дълбочина. Но според струнната теория, това не са единствените измерения. Струнната теория ще важи, ако струните се движат и вибрират. Не само в трите видими измерения, но и в още 6 измерения, или общо 9 измерения. Но ако струнната теория е валидна, къде са тези измерения? И защо не ги виждаме? Помислете за кабела, на който виси светофарът. Отдалеч той изглежда едноизмерен като линия. Но ако се смалите до размерите на мравка, ще откриете едно ново кръгово измерение,
докато лазите по кабела. А според струнната теория, ако се смалим милиарди пъти по-малко от мравката, ще открием малки измерения като тези, които съществуват навсякъде в пространството. Във всяка точка на пространството има допълнителни измерения, които са завързани на миниатюрни възли, които не виждаме, защото са твърде малки. А формата на допълнителните измерения определя фундаменталните свойства на Вселената ни. Точно както въздушната струя, навлизаща в валдхорната, вибрира в модел, определен от формата на инструмента, така и формата на тези измерения определя как ще вибрира струната. А моделите на вибрация определят свойствата на частиците, т.е. всички фундаментални свойства на нашата Вселена може би се определят от формата на допълнителните измерения. Начинът, по който са събрани тези допълнителни пространствени измерения, ни кара да го наречем ДНК на Вселената. От тях зависи поведението на Вселената. Точно както ДНК-то определя външния вид на дадено животно. Но се оказало, че всеки един учен предлагал свой начин за намотаване на тези измерения. А уравненията с нищо не подсказвали коя от тези намотки е най-подходяща за нашата Вселена. Мисля, че вече всички са на мнение, че броят на решенията е огромен. Някои трудове говорят за числа като 10 на 500 степен. Тоест, броят на възможните форми е 10 с 500 нули. 10 на 500 степен различни форми на допълнителните измерения и всяка от тях еднакво валидна. Изглежда абсурдно. Особено за теория, която търси едно просто главно уравнение, което да опише Вселената ни. Но на някои струнни теоретици им хрумнало, че е нужен различен подход към проблема. И този различен подход вдъхнал нов живот на идеята за мултивселената. 10 на 500 струнни теории. Това приличаше на ужасно бедствие. Няма полза от теория, която има 10 на 500 степен решение. Това не води до никъде. И така струнните теоретици останаха доста разочаровани. Но моята реакция тогава беше: това е страхотно, чудесно. Точно това търсят космолозите. Огромно разнообразие от възможности. Не се отчаивайте от резултата. Той казва, че струнната теория се вписва отлично в космологията и всички интересни идеи за мултивселените. След като вероятният провал се превърнал в нещо полезно, някои струнни теоретици се убедили, че многото решения на струнната теория всъщност описват множество истински и различни вселени. С други думи, струнната теория описва мултивселена, която е изключително разнообразна. За всеобща изненада се оказа, че струнната теория описва без затруднение огромния брой различни възможни решения, всяко едно от които отговаря на вероятна вселена. Получихме мултивселената наготово. Струнната теория и инфлационният модел предсказват множество вселени. И естествено, всяка една от тях да има различни количества тъмна енергия. А според уравненията, количеството на тъмната енергия се простира в толкова широки граници в различните вселени, че стойността и в нашата Вселена е напълно вероятна. Струнната теория реши този проблем с невероятна лекота. И едно десетилетие след като Линде и Виленкин предложили вечната инфлация, идеята за мултивселената се завърнала. Вече 3 различни довода водели към един и същ извод. Вечната инфлация, тъмната енергия и струнната теория. И както за една маса са нужни 3 опорни точки, събирането на тези 3 идеи подкрепят твърдението, че може би живеем в мултивселена.
Когато различни изследвания насочат учените към една и съща идея, това не доказва, че тя е валидна. Но ако всички спици сочат към една главина, въпросната идея става убедителна. Днес се водят спорове за мултивселената. Все още има скептици. Дейвид Грос ще ни каже не. Но нейните защитници, като Алекс Виленкин, Алан Гуд и Андре Линде, вече не са сами. Приливът се обръща и днес тази идея е по-широко приета. Духът излезе от бутилката и няма връщане назад. Как би изглеждала мултивселената? Ако посетим някои от другите вселени, какво ще видим там? Някои ще се отличават много от нашата и ще имат характеристики, които никога не сме виждали. Всъщност, в някои вселени в мултивселената може да няма живот или материя, или изобщо нещо разпознаваемо. А също може да има вселени, чието съставки не се отличават от познатите ни, но където животът е приел други форми и, например, общува по начини, които ще ни се сторят твърде странни. Уравненията показват, че ако посетим достатъчно много вселени, може евентуално да попаднем на подобни на нашата, с галактика Млечен път, Слънчева система и Земя, която обаче има малки разлики. В една от тях може астероидът, който унищожил динозаврите преди 65 милиона години, да не е паднал. И еволюцията да е поела в друга посока. В друга може да има хора подобни на нас, но по-многофункционални. Но има и още по-странен вариант. Някъде там може да открием точно копие на нашата Вселена, населена с дубликати на всичко и всеки. Как е възможно? Възможно ли е да има точно копие на нас някъде в мултивселената? За да отговорим, ще вземем тази колода карти. Тя е съставена от 52 различни карти. И ако ги раздам, всеки ще получи различна ръка. Но в течение на множеството раздавания, след време, някои комбинации ще започнат да се повтарят. Защото при 52 карти броят на възможните ръце е ограничен. И ако раздавате картите безкрайно число пъти, то повторените ръце са неизбежни. И същият принцип е валиден за мултивселената. Това е защото според природните закони, фундаменталните съставки на материята или частиците наподобяват колода карти. И във всяка пространствена точка могат да се подредят в краен брой различни начини. Ако пространството е безкрайно и в него има безкраен брой вселени, тези фактори са обречени на повторение. И тъй като всеки от нас е специфична подредба на частици, някъде съществува ваш двойник, мой двойник и на всеки друг. Това е малко шокиращо. Може в друга вселена да съм рок-звезда с по-добър живот или по-лош, в зависимост от мнението ви за рок. Това значи, че всичко, за което не намерих време да свърша, може да е извършено от моя двойник някъде другаде. Този извод ме потисна, защото така вече не сме уникални. Това е следствие от теорията, а тя е добре обоснована. Но скептиците казват, че мултивселената е твърде удобно обяснение за неща, които не разбираме. Като ниската стойност на тъмната енергия или огромният брой възможни форми на измеренията в струнната теория. Проблемът в тази теория е, че не обяснява самата природа на тъмната енергия, а просто казва, че е случайна стойност.
Теорията не ме удовлетворява. Може да приложите подобна логика при всяка липса на по-добро обяснение. От друга страна, привържениците на мултивселената изтъкват, че понякога не съществува по-добро или дълбоко обяснение за нещата. Вземете, например, орбитата на Земята около Слънцето. Ние се намираме на 149 милиона километра от него. Идеално за живот. Ако бяхме малко по-близо до Слънцето, климатът щеше да бъде твърде горещ, за да се зароди живот. Ако бяхме малко по-далеч от Слънцето, щеше да бъде твърде хладно за живот. Тогава, защо сме в най-подходящото място? В края на 16 век, известният астроном Йоханес Кеплер си задал същия въпрос и в продължение на години опитвал да намери физично обяснение или природен закон, който задължава Земята да се намира на 149 милиона километра от Слънцето. Но така и не го открил, защото такъв не съществува. Няма физичен закон, който да задължава Земята да се намира на 149 милиона километра от Слънцето. Това просто е една от многото възможности, които следва да присъстват в Вселената, за която знаем, че е пълна с планетни системи. Може да решите, че е необикновено събитие, но то не е. А просто там има много планети. По същия начин, мнозина смятат, че истинското обяснение за много от основните характеристики на нашия свят ще ни убегне, ако не приемам възможността да живеем в мултивселена. Ако имахме обоснована физическа причина, ще бъде чудесно и ще я разберем. Ще трябва да се примирим. Няма принцип за природните закони, който да твърди, че физиците трябва да са щастливи. Това е само хипотеза, която за сега е водеща, защото никой не е предложил друга по-смислена хипотеза. Мултивселената. Една мъчителна теория. Но дали да я приемаме? Без експериментални доказателства. Не можем да вярваме в нещо, докато няма наблюдения или експериментална подкрепа. Но това, което открихме за последните векове, беше, че математиката е един добър пътеводител за природата на неща, които не можем да наблюдаваме или докажем експериментално. Математиката предсказа неща като черните дупки и елементарните частици много преди да ги наблюдаваме. И сега тя намеква, че може би съществуват други вселени, което не значи, че е права, но все пак ни води към по-дълбоко разбиране на реалността. Ако не искате да го приемете, няма проблем, защото не сме ви предложили доказателства, а хубавото на науката е, че разчита на доказателства, а не на вяра. Някои учени вече смятат, че скоро може да открием тези доказателства. Те твърдят, че ако нашата и друга вселени са родени близо една до друга, двете може би са се сблъскали. И този сблъсък може да е оставил отпечатък. Вълни в космическия микровълнов фон или в топлината, останала от големия взрив. Според мен, след около 100 години вече ще знаем дали тези теории са верни. След 100 години това може да се окаже забавен исторически етап. Не знаем. Но ако разчитаме само на нещо вече утвърдено, няма да бъдем част от следващото приключение. И така, какво значи всичко това? Съществуват ли безкраен брой копия на вас и мен и всичко друго, които живеят в момента в безкраен брой други вселени? Дали мултивселената е поредната Коперникова реформа? Това не знаем. Поне за сега. Но ако идеята за мултивселената се потвърди, значи сме свидетели на една от най-вълнуващите и драматични промени в нашите разбирания за тъканта на космоса. Преводач Николай Терзиев.
Филма озвучиха артистите Петя Силянова, Иво Райков, Момчил Степанов. Тон режисьор Александър Тодоров. Режисьор на дублажа Милена Манчева. Студио Медиа Линк.